И сега започваме разговора за предстоящите избори с господин Костадин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане. Добър вечер. Добър вечер. Готови ли сте за изборите? Готови сме, да. Какво ще предложите на хората, което ще бъде малко по-различно от всичко това, което сме чули до сега? Всичко това, което сме правили до сега в парламента и което българските избиратели видяха, ще го предложим отново на всички български избиратели, не само на тези, които смятат да гласуват за Възраждане, но на всички останали, защото хората трябва да имат избор в крайна сметка. Това е хубавото на демокрацията, че винаги дава възможност за избор. И ще им предложим още повече настоятелност и твърдост в устояването на всички политики, които ние водихме в парламента за устояването на българския национален преди интерес. Преди ден, мисля, вие представихте ваши книги на Аполония. Не. Миналата година. Не съм. Тази година не е била. Иначе да. Представях мои книги, да, но от година и половина всъщност не съм издавал нова книга. Добре. Какво ще бъде новото обаче във вашата програма? Ами ние всъщност единственото ново, което можем да предложим в програмата си, защото те проблемите пред нашия народ не са кой знае колко по-различни от тези, които бяха преди няколко месеца или преди буквално една година, когато бяха последните избори през 21-а година. Новото единственото, което мисля, че не само ние, но и всеки един друг трябва да предложи, бързи и адекватни мерки за нормализация на отношенията с Русия. Защото в ситуацията, в която се намираме ние, няма как да очакваме да имаме спокойно икономическо, политическо и каквото още ще е бъдеще, ако не нормализираме отношенията с Русия, които бяха доведени буквално на ръба на войната от българските управници. Всъщност, извинявам се, не от българските управници, от българските марионетки на американските управници на България. Наскоро вие заявихте, че искате да преосновете България. Как ще стане това? Не го казвам наскоро, говорим го от 8 години това нещо. Как ще стане ли? Ще стане, когато започнем да управляваме държавата и наложим нов модел за управление. Нов модел за управление, който ще бъде основан не на досегашния принцип търсим работа на човека, да, а на един изключително нов принцип, който е работещ във всяка една от най-развитите, най-успелите и най-силните държави на земното кълбо. Търсим човек за работата. И само когато ние започнем да даваме възможност на хора да работят в администрацията и да управляват държавата на високите нива на базата на техните заслуги пред държавата и на база на техните умения, а не на база на техния происход, без значение дали икономически, дали аристократичен, дали е политически или какъвто още щете, тогава вече нещата ще изглеждат по съвсем различен начин. Ние, разбира се, най-вече да не забравяме, защото е много важно това нещо. Да. Няма как да има преосноваване на българската държава и възраждане на българската народност без възмездие за всички национални предатели, които превърнаха България в една умираща американска колония. Дори не мога да кажа, че сме държава. Ние не сме държава. Е, това е големия проблем. Не сме държава. Видяхте само преди няколко седмици, когато стана този изключително трагичен инцидент в Бургас, как дори нелегалните емигранти, те не изпитват никакъв, ама абсолютно никакъв респект пред българските униформени служители на реда. Не изпитват респект пред тези, които са ги гонили в продължение на часове от границата. Не изпитват респект пред тези, които излизат да ги спрат. Въобще отношението към нашата държава е като към един запустял, разграден двор. Тя така и изглежда. И за съжаление не изглежда така само единствено в периферията си. Дори ако се разходим из централната част на българската столица, често, аз го правя често, да, и трябва да ви кажа, че картинката е брутална. Вчера ми се наложи да мина цяла Мизия, буквално от единия до другия край, защото ходих от Варна до Георги Дамяново. Навсякъде усещането е за запуснатост, немара, разруха и пълна деградация. Да не говорим за това, че оскотяването пък е още по-голямо в резултат на всички тези безумни действия. Те не са безумни, те са много планомерно провеждани действия на реален истински геноцид спрямо български народ, което води до това, че това, което остава тук на нашата територия, вече тук губи желание да проявява какъвто и да било интерес към собствената си съдба. Господин Костадинов, ако избирателите решат вие да управлявате държавата след тези избори, как ще решите тези проблеми, за които споменахте сега? Ние сме го записали в нашата програма. На първо място и най-важното нещо, което ще покажем, че зависим само единствено от тях. Българските избиратели. Всъщност, сега да не говорим за избиратели. Българския народ. Да. Ние българите. Ние не вярваме на държавата и не вярваме на хората, които управляват държавата, поради една много проста причина. Знаем, че те не се съобразяват с нас. Посочете ми едно решение, което беше взето от предишния парламент, 47-то народно събрание, от предишното правителство или от по-предишните правителства на престъпния режим на ГЕРБ и на МВРО и други подобни такива патриотични метастази, псевдопатриотични, извинявам се, те не са патриоти, никога не са имали нищо общо с патриотизма. Посочете ми едно такова решение, което да е било взето в полза на българския народ.
огромната част, да не кажа 100% от решенията, които се вземат, се вземат в ущърб на българските граждани. Включително да. И тези, които бяха взети, включително и тези, които бяха взети и вземани в продължение на 8 месеца от предишното управление. И затова сега е голям цинизъм, когато гледам как хората, които управляваха държавата, говорят сега, че в момента ще ли да спазват българския национален интерес. Те не спряха да погазват българския национален интерес. Когато национални предатели ти говорят за национален интерес, е нещо. Но да оставим националните предатели, ще им дойде времето да ги накажем. Питахте ме как. Има един много важен маркер, който винаги показва как всъщност избраниците зависят от своите избиратели. И това е референдума, защото всяко едно решение, което смятаме ние, че има последици, които са по-дългосрочни от един мандат, т.е. от 4 години, трябва да бъде подлагано на референдум. В противен случай това означава, че няколко човека вземат решение за бъдещето на България, което не е редно. Давам един простичък пример с въвеждането на еврото. Преди няколко месеца беше приет плана за въвеждане на еврото, който беше подготвен преди това от Стефан Янев, беше приготвен от неговото правителство с подписа на неговия финансов министър Асен Василев, а след това беше въведен вече от Асен Василев вече като министър в правителство на Продължаваме промяната, БСП, Демократична България, Има такъв народ и така нататък. Като този план за въвеждане на еврото, понеже не срещна подкрепа вътре в самата коалиция, да. Беше подкрепен с 10 на 7 гласа при гласуването в Министерския съвет. Оказа се, че с гласовете само на двама, ако двама се бяха обърнали, щяха да станат 9 на 8 и нямаше. Тоест, двама души със своя вот решиха ликвидирането на българския лев. Една от най-стабилните валути в света в момента в челната десятка. И не защото българския лев е кой знае колко велика валута в момента, няма нужда да се изсилваме, защото е вързан с валутния борд за еврото, но ние носим в момента позитивите без негативите от членството в еврозоната. Влизането ни в еврозоната означава смърт за българската економика, означава страхотен удар по българските спестявания, по българските доходи, ръст на цените, инфлация и така нататък. Това решение беше взето от двама души, на практика. Ето едно решение, което трябва да бъде взето с референдум, макар че имайки предвид на гласите в българското общество, няма нужда да се прави такъв референдум, защото в крайна сметка, ако аз управлявам държавата, просто още на първото заседание на Министерския съвет, този план за въвеждане на еврото отива в коша за буклук. Той няма да съществува. Макар че можем да направим референдум, за да има, както направиха в много други европейски държави, примерно както в Дания направиха такъв референдум и отхвърлиха въвеждането. Все пак вие тръгвате с нагласата за първа политическа сила. Да, и смятаме, че сме такава към настоящия момент според нашите социологически данни, с които разполагаме. Да, но социологията казва друго. Коя социология? Тази, която публикуваме и четем всеки ден. Тя е много интересна, тази социология. Ако се върнем назад във времето, няма да коментирам социолозите, между другото, нека да дойде времето да коментираме изборните резултати. Само ще кажа едно нещо, за да напомня, и вие го знаете много добре, че е така. Винаги до сега, без изключение, колкото път сме участвали на парламентарни избори, това са вече петите избори, на които Възраждане ще участва от 2017 година сам. Винаги резултата на Възраждане според социолозите е бил два пъти по-малко от този, който излиза според българските избиратели. Така че аз предпочитам да вярвам на нашия народ, който в крайна сметка със своя вот ни дава два пъти повече от това, което ни дават социолозите. За сравнение, сега социолозите ни дадаха 10,3%. Да. Нека всеки да се прави изводите, колко е 2 по 10. Добре, влизайки в парламента, с кого не бихте се коалирали и с кого не бихте работили на базата на вашия така опит от последния 47-ти? С националните предатели, господин Колев. С тези хора, които превърнаха националното предателство в поминък. Тези хора, които превърнаха продажбата на българския национален интерес в свое професионално занятие. С тях няма как да се коалираме. И в интерес на истината, понеже наскоро един ваш колега ме пита как бихме разговаряли, дали бихме водили такива разговори, няма смисъл да водим разговори с посредници. Ако аз искам да разбера, примерно, какво мислят Продължаваме промяната, ГЕРБ, ДПС, да. Демократична България, БСП, Има такъв народ, по-добре да питаме някой в американското посолство, той ще ни каже, защото оттам идват инструкциите. Нямам нужда от холограми и аватари. Ако ви поканят на закуска в американското посолство, ще отидете ли? Не. Има достатъчно закусвани в София. А в руското? И в руското посолство не е място, на който и да било български политик да ходи да закусва, обядва, вечеря или каквото и да било друго да прави в чуждите посолства. Не случайно ви попитах. Освен, разбира се, когато има официални поводи, празници, на които са канят на които са канени и се канят представители на българския на българските политически организации, защото това е въпрос на уважение към съответната държава. Между другото, миналата година, в миналия мандат, това вече отишло в историята 47-то Народно събрание,
Имаше две такива събития, на които аз бях канен и отидох на двете. Едното беше в полското посолство, другото беше в руското посолство. Винаги го давам като пример, защото Полша и Русия са държави, които, хайде да ги речем силно врагове, но те са много сериозни опоненти и не се харесват. И там, както се казва, неприязната е взаимна, тя е исторически обословена. Но това, че те не се харесват, не означава, че ние трябва да имаме взаимоотношения с едната или другата, според отношенията, които, примерно, имат те помежду си. Ние може да имаме добри отношения с Полша и с Русия. Това е наша българска вече политика. И винаги го давам като пример. И затова отидох и в полското, и в руското. Ще работите ли за подобряване на отношенията с Русия? Аз го казах в самото начало. Ние сме единствените, които можем да гарантираме нормализация на отношенията с Русия. И нека да стане много ясно, защото това, което вашият събеседник преди мен, който беше в студиото, каза, беше изключително драматично. Не знам до каква степен хората, които го слушаха, обърнаха внимание, но истината е, че ако ние нямаме нормализация на отношенията с Русия, ни чака една много силна, тежка... Няма да влизам в детайли, защото не искам да плаша нашите сънародници, но истината е, че не ни чака добра зима. А единствената политическа сила, която може да нормализира отношенията с Русия, е Възраждане. И то не защото Възраждане, както пишат американските българоязични медии в България, получаващи финансиране от Фондация Америка за България в размер на десетки милиони левове назад във времето. Не защото, както казват американските българоязични медии, ние сме проруска организация, защото не сме антируска. Ние сме единствената такава в нашата страна, всички останали, особено с гласуванията си в парламента, където въведоха санкции срещу Русия, където всъщност гласуваха за изпращането на военна помощ за Украина и така нататък. Всяка една от тях ясно показва, че е част от проблема, не част от решението. Няма как тези, които създадаха проблемните отношения с Русия, така е, да нормализират отношенията. За това ще говорим друг път. Друго, с какво ще мотивирате хората да гласуват за Възраждане? Ние отиваме на референдум за бъдещето на България, господин Колев. Отиваме на референдум, даже не на референдум, ние отиваме на война този месец. Водим война, чиято решаваща битка е на 2 октомври. Война за бъдещето на България. Дали България да продължи да съществува или да не продължи да съществува. Нека да го кажем максимално, пределно, категорично ясно да стане това нещо. Ако продължат да ни управляват тези, които вече 33 години ни избиват с темпи от по 100 000 души на година, България е обречена и няма бъдеще. Единственият вариант е Възраждане. На 2 октомври ние избираме между Възраждане за България и разруха и пълно заличаване на България. Пропуснахме да кажем номера на бюлетината. 14 номер. Аз, между другото, никога не съм обичал да казвам номерата, защото ние сме големи противници на номерата и смятаме, че тези номера трябва да бъдат премахнати. И бяхме предложили, между другото, в Народното събрание да се премахнат. В правната комисия предложихме поправка в изборния кодекс да се премахнат номерата, защото, извиняйте, обаче това обижда интелекта на нашия народ. Ние за номера ли гласуваме или за имена, личности, идеи и каузи? Да, защото сега ще повтаряме много често да. Номер. Безумно е. Да, безумно е. Да. Повторете го вие, ако искате вместо мен. Аз няма да го кажа, защото не е бюлетина номер 14. Добре, благодаря. Да. Смятам, че е важно името, каузата, личността и съдържанието на платформата. Защото в противен случай, знаете ли колко е неприятно да чуеш хора, които се питат един друг ти за кой номер си? Защото аз това нещо съм го слушал по улиците. Не за кого си, за коя политическа организация си, или дори за коя личност си, ти за кой номер беше. Така това е нещо, което... Така че номерата... Спестете ми тази неприятна задача, казвайте. Какво ще направите, за да живеят хората по-сигурно в по-малките населени места? По-сигурно като въпрос, свързан с сигурността, имате предвид. Да. Ние го бяхме предложили това нещо още преди 8 години и продължаваме да настояваме за него. В интерес на истината има един много хубав балкански европейски опит. Казвам хем балкански, хем европейски, защото опитът е от Румъния, където имаха много сериозен проблем, в пъти по-сериозен проблем от нашия, с битовата престъпност по селата, защото за разлика от нас, румънските села са много живи, там живеят страшно много хора и съответно и престъпността е много по-висока. Те направиха специална селска полиция. На румънски се казва полиция Рурала. Тази селска полиция обхващаше патрули от по двама души обикновено, които патрулираха в две села. Ще инициирате ли подобна идея тук? Ами ние имаме охрана на съдебната власт, имаме съдебна полиция, образно казано, която сега моите уважения към хората, които работят там, но определено смятам, че не е нещо, което заслужава да бъде едно отделно звено. Защото по същата логика може да имаме данъчна полиция, може да имаме, и аз не знам още каква друга, нали, театрална полиция да проверява хората, като влизат в театрите, нали, в кината. Това е безсмислено и безумно. Да, вие смеете, ама наистина е безсмислено. Докато в България има 5000 населени места, села. 5250 са населените места в България, от които 250, грубо казано, града и 5000 села.
Трябва да ви кажа, че бройката на полицаите, които са по селата, е под всякаква критика. Верно е, че голяма част от населението е в големите градове концентрирано, вече над 80%, за съжаление, защото това не е правилен и хубав модел на демографско развитие, на икономическо регионално развитие, но не може да се остава, примерно, да кажем, по един полицай на 20 села. Има цели общини, в които няма РПУ-та дори. Нали разбирате за какво става въпрос? Няма РПУ-та. Верно е, малки общини са, но това не означава, че трябва да се оставят хората. На доста места даже ги закриха. Точно така. То, между другото, този процес вървеше и с закриване на прокуратури по места, районни окръжни окръжни, но районни прокуратури, с закриване на районни съдилища. На много места, буквално някои съдилища се промушиха през иглените уши на да кажем, цензурата, защото идеята беше да бъдат заличени. Като примерно да кажем съда в Малко Търново, ако той беше закрит, верно е, че съда е с един съдия само. Той е най-малкият съд в България, но ако той е закрит, при условие, че обслужва района на КПП Малко Търново, който е много натварен, представете си, там се случи нещо и най-близкият съдия е в Бургас, което не е нормално. Както казах в началото, вие искате да преосновете България и тя да бъде свободна и независима. Точно това искаме, Ще имате ли сили вие и вашите колеги да го направите? Ние сили имаме. Въпросът е българския народ да го пожелае това нещо. Защото аз вярвам в себе си, вярвам и в моите съмишленици, остава само единствено българския народ да повярва в себе си. И затова ние имахме една така кампания, която беше под надслов «Повярвай в България». Вече говорим за възраждане на България. Yeah. Защото достатъчно голям брой хора повярваха в себе си и тази бройка хора расте със всеки изминал ден. Възраждане расте не с дни, а с часове. От тази гледна точка, колкото повече българи повярват, толкова по-голяма ще бъде общата ни сила, защото един народ, който е обединен и който има обща цел, е воден от водачи, които не се огъват и не се предават и не се продават. Това е много важно да се каже също. Няма как да бъде победен. Ще прокарате ли закона за българския език? Да, задължително. Жалко, че не успяхме да го прокараме в този парламент, но вие знаете, че там нашите закони почти не бяха, даже не бяха и разглеждани, какво да говорим, да бъдат гласувани. Въпреки това ние внесохме 52 закона. Значи това могат да го очакват зрителите, ако вие управлявате държавата. Не само, или имате мнозинство в парламента. Не само законопроекта за български език, ние внесохме 29 законопроекта и 23 проекта за решения с ранг на законопроекти, което означава, че ние бяхме най-продуктивната група в миналото Народно събрание. Тъй като ни остава много малко време, знаете, то е лимитирано, ние ще се виждаме пак с вас. Сигурен съм, че броите се. Започнахте кампанията с песни. Да. Не сме започнали. Не сме започнали кампанията с песни, просто аз специално много обичам народните песни. Дядо ми, на който съм кръстен, Бог да го прости, той знаеше страшно много песни и беше много добър певец. И аз от него знам много песни, така не искам да се хваля, но знам наистина много. И съм се така през годините упражнявал доста. Огромно удоволствие ми прави, когато шофирам, да благодаря, да пея или сам по-малко от минута. Защо трябва да гласуват хората за възраждане? Защото единствената алтернатива пред България е възраждане. Защото другият избор, ако не е възраждане за България, другият избор е разруха и заличаване на България. Благодаря ви. Благодаря ви аз.